Днес ще моделираме един от най-важните работни органи на една сухоземна свачка. Това е центрофугата. По принцип тя е сглобена единица, състои се от три елемента, тъй като процеса на изработване на детайла е чрез леене на пластмаса или така нареченото шприцване. Асемблето се получава не чрез сглобяване, а като металните детайли са поставени в определени места в формата, лиярската форма и са закрепени. След като се излее материала, те стават един цял детайл. В крайна сметка обаче това е асембли, тъй като е изградено от различни материали. Дори тези, които са еднакви, металните, по никакъв начин не контактуват помежду си, т.е. не можем да говорим за един детайл. Как ще започна? Ще използвам тази скица, която съм направил и ще изчертая приблизително със същата форма моята скица. Спомнете си предимството, което даваше. Сега ще си избира фронт плейн, тъй като ще изчертая центрофугата в разрез, погледнато отстрани. След това ще коментирам дали има и други възможности за направа на този детайл и ще коментирам защо считам, че това е по-правилния. Започвам с една осева линия, която ще направя през нулевата точка. Тъй като винаги предпочитам да оразмерявам правилно скиците си, ще забележите, че ще използвам нулевата точка, откъдето ще започнат всички мои изчисления. И следващата ми стъпка ще бъде тези два края на тази осева линия да ги хвана към контура на центрофугата. Така, започвам ето от тук с линия. Има един отвор, който отвор е технологичен. Позволява да се види оттам дъното на режещия диск. След това една хоризонтална линия, едно малко повдигане нагоре, което в последствие ще го размеря, една малка линия, която е надясно. След това тръгвам да правя директно наклона на сухоизтисквачката. При мен сухоизтисквачката е с, извинявам се, центрофугата е с ето този начин на горния край изглеждаше. При някой от вас ще се наложи в края да направите едно малко слизане надолу и връщане нагоре. Предполагам се досещате. Сега тук ще внимавам. Първо, когато прекарвам тази линия, ще се стремя тя да бъде успоредна на първата, която прекарах. И ако забелязвате, има една тънка линия, която ми казва, че ако кликна където съм в момента, ще мога да построя линия, която да е успоредна, но на следващия етап задължително ще проверя дали са успоредни. Възможно е да не станат автоматично, но аз ще им задам такава връзка. Сега, тук имам една възможност, както съм застанал, имам и една хоризонтална линия и тя ми казва, че в момента мога да направя и, освен успоредност на тази наклонената линия, мога да направя и хоризонталност на точката. Ще се възползвам това нещо, после ако трябва ще го премахна. След това имам една малка повърхност хоризонтална. Един наклон по 45 градуса. Сега не съм сигурен дали това е толкова. Малко слизане надолу. Връщам се. Пак отивам тук. Имам някаква успоредност. Някаква хоризонталност. Тук имах някакви елементи. В момента обаче няма да ги изчертая. Имам едно слизане надолу, за да направя елемента, периферията му. Връщам се ето тук някъде. Отивам насам хоризонтално. Малко надолу имам. И затварям моя контур. Сега, тъй като имам снимката, първата ми работа е да проверя дали това е вярно. Да проверим какво съм направил. Тръгнах от ето тази точка, стигнах до тук. После се качех нагоре. Ето този ъгъл, дигнах нагоре, преминах. Тук застанах срещу тази линия, но тук виждам, че когато съм чертал, не съм потърсил да са равни, но ще се възползвам. Тук изпуснах едно зъбче, ще го направя малко по-късно.
ъгъл 45 градуса, 5. Дебелината навсякъде ще приема, че е единица или двойка. Може би е хубаво да приема, че това е двойка. Записал съм едно, но ще възприема две. И сега ще трябва да почна да уразмерявам. Който и размер да задам, примерно ето този Фи 124 или Фи 16, няма значение, ще започна да уразмерявам от определено място. По принцип е хубаво да се уразмерява от там, откъдето започнахме да изчертаваме скицата. Сега аз ще уразмеря до тук и съответно ще тръгна надолу. Имам 4,2 и това връщане е на 1 мм. Следващия размер ще ми бъде обаче това Фи 68. Така че да се върнем и да направим някои неща. Първо, тази линия е хоризонтална и съвпада с нулевата точка. Това е важно. След това си избирам Dimension и започвам да уразмерявам. Искам да повторя нещо. Когато имате осева линия и я посочите, в тази посока може да посочите радиуса, в тази посока може да посочите диаметъра при уразмеряване. Много е полезно. Когато не искате да ви се случи това нещо, тогава ще бъдете малко по-внимателни, кой точно размер посочвате, защото особено когато размерявате за първи път, много е важно дали уразмерявате радиуса или диаметъра. Аз избирам да уразмеря диаметъра, тъй като бях записал 16. Така, скицата ми се преуразмери спрямо този мой първи размер и така аз ще имам, ето сега, пак кликнах върху тази и той ми предлага да бъде отново 16 или ако посоча ето тази линия, ако бях посочил по-точно и не бях посочил нищо, можех да кажа директно 68 мм. Ето за това счупване на скицата коментирам, че се случва понякога. Сега, след като зададох този размер и се получи този дефект, ще трябва малко да си върна скицата както трябва. Което означава, че ще трябва да изляза малко на страни. Тоест ето така. Този размер ще го върна. Този ще трябва да ми дойде в другата посока. Това ето така. Важно е тези неща да ги поправите. Сега тук имам някакво хващане. Ето го това хващане. Тази точка и тази са се хванали. И поради тази причина, само да се замисля дали е необходимо да бъдат хванати. Не, тези не е хубаво да бъдат хванати. Ще я изтрия и ще си примести този елемент насам. Окей, тук имам още някакво хващане. Не, нямам. Разместих нещата. Сега ще започна да уразмерявам в тази зона. Нещата трябва да се правят много бавно. Ето тук казвам, че имам 4 мм. Тук казвам, че имам 2. И ето тук имам 1 мм, което ще означава или него този размер означавам, или ето тази дебелина, която ще се окаже, че е 3 мм. Така, стигнах до тук. Решихме да направим с дебелина 2 мм. Ще се възползвам от тези 2 мм. Следващото нещо, което ще направя отново тук да кажа, че са 2 мм. Следващото нещо, което си спомням, че ето това беше 5. Тъй като отново настана едно. Преплитане на скетча, ще си го оправя преди да продължа. Така, следващата ми стъпка, сега аз измерих размера, само да проверя дали го имам. Ето този 15 мм го имам, защото той е важен, за да мога ето тази линия да използвам да уразмеря ето този връх. Сега ще забележите как ще отида да уразмерявам другата страна, тук горе, тъй като там е най-ясно. 15 мм е ето този размер. Така, отново имам преплитането. Задължително е, примерно ето тази линия да е хвана. Така, тук има някакво навързване на нещата, ще трябва да го оправя. Така, това е навън. Сега, обърнати са ми малко нещата при мен. Добре, ще уразмеря този ъгъл горе, само да си направя проверка.
този горе, да. Ще оразмеря с диаметъра, който съм изчислил. 124 и 56 височина. Този елемент е на 124, а от ето тук до ето тук са 56 мм. Така, това ми е горния връх. Сега ще се опитам отново да си оправя скицата, онези елементи, които са ми сгрешени. Тук ще задам диаметър 2,5, но беше 2,5. Не, нека да е 2,5, ще ви обясня на по-късен етап какво имам предвид. Това също ще го направя 2,5. И в момента, в който ги оразмерих по този начин, тук мисля, че имаше 5 мм, ще забележите, че вече тези линии няма да се преплитат. Следващата стъпка е това да го върна навън. Тук тази линия да я вдигна нагоре. Ето тази да я сваля надолу. Тук отново ще имаме едно сваляне надолу. Това е малко неприятен момент с тези неща. Примерно, ето тук ще задам също, че е 2 мм. За да не ми се разбягва в следващия момент. 2 мм. Но това не се получи много добре. Окей, те са успоредни. Хайде, нека първо да окажа ъгъла, на който искам да бъдат постоянно. Сега, когато оказвате ъгли, може да оказвате във всяка една посока. Много често проблем е, когато се опитвате да окажете малки ъгъл, да се оразмери големия. Ще преценявате дали ви трябва. Обикновено какво практикувам, удалечавам се максимално и казвам, че това искам да бъде 45. Така. Сега ще оразмеря външния размер на диаметъра, който е 94. Отново ще го... Не, това. Ще го оразмеря с което този начин. Отново попадам в ситуацията да оправям неща. Сега. Този размер казахме, че е 1 мм нагоре. Нека да го зададем. Така. Този ъгъл. Тази височина ще се опитам да я потърся. Записал съм си някакви 8 мм тук. Възможно е да е правилният размер, но може да съм грешил. Не, това е правилният. 8 мм. Окей, сега продължавам с оправянето малко на скетча ми. Това ще дойде насам. Това ще го започна да го тегля ето по този начин. Понеже тук дебелината, хайде нека да приемем, че това и това са 2 колиниални или съвпадат, са осни по правилното наименование. Ето този размер, ще го кажем, че е 2 мм. Замислям се малко, обаче тук ми се струва, че пак този колиниален не е много добре. Ще премахна ето тази връзка. Колиниалност. Що не се мамда колиниалност? Добре. Изчезна. Добре. Ще задам колиниалност с ето тази линия, защото ми се стори голяма дебелината тук. Ако, примерно кажа на този елемент, да бъде колиниален с ето този. И тук бях замерял някакъв размер 8,5 мм. И сега ще видим какво ще се получи, когато задам 8,5. Така. Получих моята правилно уразмерена скица. Много е важно да не се бърза. Спомнете си, че ви казах, тук имам някакво зъбче, което има своята роля и ще го построя. За построяването му ще използвам 2 дъги. С малка кривина.
ще използвам още една крива. Ще използвам отрязване на ето този елемент. Сега, ще ги направя еднакви. Той е с еднакъв радиус. Ще направя една осева линия, т.е. две осеви линии. Една тук, където е прекъсването и съответно още една в средата. Ще хвана този връх и ще кажа да бъдат вертикални. Това зъбче не е такова. Ще трябва да го проектирате правилно, но не, нямам снимката и напредис няма да не допусна грешка. Така че предпочитам да... ще кажа, че мога да измеря върха му. Нека той да бъде на 5,5 мм. Мога да измеря ето тази височина, която да кажа, че ще бъде също 5,5 мм. И ще задам някакъв радиус. В момента, ако задавате, ако искате да получите по-голяма кривина, трябва да зададете по-малък радиус. Ако искате да получите по-малка кривина, примерно ако задам 10 мм, тези елементи ще се изправят. Ако задам примерно 5 мм, ще станат по-издути. В случая на мен ми е необходимо да бъда примерно 8 мм и изисква от мен да задам ето този размер, примерно 2,5. В тази ситуация вече имам своя контур. Тук мисля, че съм по-прекалил с някои неща. Но нека да бъде 2. Тук ще задам по-голям радиус, за да поизправя. Този размер ще го скъся. И тук ще го отдалеча малко навън. Не прекалявам, защото има опасност, ако премина в тази посока и не внимавам тук да ми се разминат линии и да се получи самопресичане на контура, което ако не внимавам, би могло да не ми позволи след това да построя обекта, но ако забележа грешката, ще отида и ще почистя в тази зона. Така, имаме нашия детайл. По принцип, ако желаете да поставите някакви закръгления на някои от елементите, примерно ето тук понася някакво закръгление, в ето този елемент носи закръгление, тук съвсем малко закръгление. Така че бихте могли да поставите и закръгления на, да ги наречем технологични закръгления, използвайки филет. Само ли трябва да забравяте дебелината? И ако искате да направите тук закръгление с цяла окръжност, не може да дадете по-голям радиус от 1,24,99, т.е. трябва да ви остане минимално количество права линия при направата на закръгление. Аз ще използвам много малко закръгление в рамките на примерно 0,4, въпреки че е голямо, и ще направя на някои места, които считам, че е хубаво да има закръгления. Това ще бъдат крайните елементи и някои елементи, които видимо е хубаво да бъдат закръглени. Ето тук ще закръгля. Винаги, когато има някакъв мейт, свързан с middle point основно, ще ви излиза съобщение, че или въпрос, дали искате да направите това закръгление, тъй като ще промените мейта и той от middle point ще стане само confident. Така, зададохме достатъчно елементи. Сега, какво е важно? Аз, за да съм, да запазя нещата, ето тази точка на осевата ми линия, ще я хвана и ще кажа, че са тези два елемента. Само, че изтървах точката. Сори. В момента още съм в филет. Трябва да изляза. И ще кажа, че тази точка и тази ще имат coincident съвпадение. Следващата стъпка е да направя същото в долния край. Някой от вас може да попита защо правя това нещо. Ами, видимите неща е хубаво да ги направя правилно размерени. Мога да си позволя да изпусна някаква
точка, някаква линия, като край на осева линия и така нататък, но никога не го правя това нещо, защото установих, че в последствие, особено когато направите много сложна скица, при семплите скици това не е проблем, но при сложна скица не може да разберете кое ви е грешно, дали имате някой размер от основната скица, който не е правилно уразмерен, или осевата линия, и тогава тръгвате по всички линии и започвате да проверявате къде не сте уразмерили и да търсите това място. Говори, че той ви показва, примерно, показва синя точка, но понякога това нещо не се забелязва. След като съм направил скицата, оглеждаме, ще я огледам още един път, ще проверя дали нещата са горе-долу така, както сме ги очертали, размерите са същите, гледахме ги. Тук има някакъв размер 48 мм, които ще проверя, и ако те са, не са 48 мм, а са друг размер, то тогава тази стойност 8 мм, въпреки че би трябвало да съм е сметнал. Да, аз съм го сметнал. 48 и 8 са точно 56. Така че би трябвало да няма проблем с мястото на този елемент. Приемам, че скицата ми е правилна, връщам се. Бих могъл да използвам фьючера и в този режим, когато виждам скицата. Единствено е необходимо да посоча оста, спрямо която ще стане въртението. И тук идваме в тази ситуация, но нека аз да влезна в самата скица. Винаги предпочитам да правя фьючерите, но не е задължително, когато съм в скицата. Сега, ще си избера фьючер, а това е фьючера Revolved Boss Base. Получаване на материал чрез завъртане. Фактически екструден бос и екструден кът, извинявам се, са команди, при които имаме все едно работим на фреза и прорязваме контур. Това може да бъде, когато се прорязва стереопор с нажижаема нишка. Когато работите с зеги или на банцинг, сте си очертали контур и минавате през по този контур и получавате обемен детайл, в който в едната посока имаме някаква височина и свободен контур, който ние сме направили. Така че, за да направим това завъртане, има и револвет кът, което ще ви покажа след малко, какво ни е необходимо? Ако имате повече от една осева линия и не сте посочили някоя от тези осеви линии, той ще ви попита как да стартира завъртането. Ако имате само една осева линия, каквато е ситуацията с моята скица, той автоматично ще я намери и ще завърти контура ми. В случая обаче ние я намери, така че аз ще трябва да я посоча. Но аз мога да посоча осевата линия, но мога да посоча и ето тази линия. Тоест не е задължително винаги да правите осеви линии. Ако посоча тази линия, ще получа детайла плътен. Там, където беше диаметъра, който бях задал, ще бъде завъртането. Но ако ми се налага да правя подобен детайл, по-хубаво е тази линия да я сложа ето тук. Така че да направя няколко бележки, свързани с получаването на детайл чрез въртение. Въртението може да се случи не само около осева линия, но и около плътна линия. Другото важно нещо. Когато имате контур, той непременно трябва да бъде затворен. Ако, примерно, тази линия ще стане въртението и тя е осева, той изрично ще ви попита дали наистина желаете да е около тази линия да стане завъртането или да стане завъртането, т.е. да стане завъртането около ето тази линия и тя да стане плътна. Но аз завъртането мога да направя и ето спрямо тази линия. В случая обаче нямам превю, което означава, че нещата не са много добре. Посочвам сгрешената линия и отивам на моята осева линия. Когато всичко е наред, контура ми е правилно затворен, нямам никакви
дефекти, примерно малки линии, които съм оставил вътре или вън от контура. Защото ако имам този контур и той е затворен, но имам малки дъгички, малки линии, които сочат или навътре или навън, то тогава тук ще се появи един инструмент вместо инструмента за показване, който е в момента активиран, ще се появи инструмента за показване с едно начупено контурче, което ви казва, изберете някаква секция. Тогава бихте могли отново да посочите този елемент, но отново ви съветвам, особено в първата скица, винаги се опитвайте да откриете дефектите, които сте допуснали. Не бързайте, независимо, че софтуера ви пуска да направите завъртането, може да се окаже, че имате някакво буклуче, което участва в мейтовете по някакъв начин, той участва. И ако го изтриете на по-късен период, може да се окаже, че ще се наложи да се върнете в самото начало, в първата скица, за да създадете вашия детайл. Така, виждам, че всичко е окей, формата е такава, каквато съм е планирал и казвам окей. Ето го моя детайл. Той е от плътен материал. Тук в тази зона има няколко елемента, които трябва да се изработят. Това ще го направя следващата седмица, тъй като елементите, които са тук, ще ги използвам, за да ви демонстрирам някои от свойствата на Extruded Cut и Extruded Boss Base. Така че сега няма да го коментирам. Получих центрофугата с нейната плътност. Но си спомнете, че имахме едни елементи, които се намираха ето тук и бяха ребра, които държаха горната част. Сега важно е да кажа, че понякога и при една от сукоисти склачките не се сеща, мисля, че никой от вашите групи не и се падна. Цетката е по цялата повърхност. Т.е. имаме един пластмасов детайл в горната част, един пластмасов детайл в долната част и тук нямаше ребра. Фактически металният конус държеше и горната, и долната част заедно. Но в случая аз ще ви покажа как може да използвате този елемент, за да създадете отворите. Сега ще ви покажа как може да прорежете тази пластмаса и да премахнете материала, който, в който де-факто ние виждаме цетката на тази центрофуга, т.е. металния елемент с отворчета, през които преминава сока. Ако се опитате да правите изрязването по начин различен от този, който ще ви покажа, сигурно ще постигнете успех. Но вие ще трябва да се разработите тази методика. В интерес на истината, от многократната ми повторяемост при изработване на тези детайли, съм стигнал до един начин, който според мен е най-прецизния и най-лесния за създаване на точно на тези елементи. Сега какво ще направя? Ще се избира една от равнините. Първо, при някои от центрофугите имаме 4 ребра, ще ги нарека, при повечето са 3 ребра. Аз ще го направя с 3 ребра, тъй като има там един тънък момент, който ще използвам. Така че аз ще си избира отново една повърхност. Тя може да бъде фронт или right. Топ в никакъв случай, защото няма да ми свърши работа. Избирам си фронт, стартирам скица, обръщам срещу себе си и сега ще ви покажа нещо, което е част от пакета. Ето тук горе има Display Style. Това е, т.е. как се изобразяват обектите. Ще отворя и ще коментирам. Най-отгоре имаме Shaded with Edges, което означава, че показва детайла като плътен, но показва и ръбовете. Малко по-надолу имат само Shaded, сега ще го включа. При Shaded не се виждат ръбовете. При някои версии има още един елемент, който е най-горе. При 15-та го има, в 18-та го забелязвам, че са го махнали. Така наречения Realistic Mode. Обаче Realistic Mode е
ресурсоотнемащ и предполагам, че са го скрили някъде. Има го, предполагам, но не е толкова видим, за да не може хората да си включат, още нищо не са направили, но да си включат Realistic Mode. И той започва едно рендиране и всяко местене на гледната точка, завъртането около продукта, има едно постоянно рендиране. Ако компютъра е слаб, направо се усеща като затруднение. Така, следващия елемент, който имаме тук, е показване само на ръбовете. И има още няколко елемента. Този е показване като телен модел, а този показване ръбовете и скритите линии. Аз ще го използвам и ще разберете след малко защо. Ами защото искам да виждам и външния ръб, и вътрешния ръб, тъй като ще правя нещо, което ще ми бъде необходимо. Какво ще направя? Ще направя една единствена скица от един единствен елемент. И този един единствен елемент е ето тук и се нарича правоъгълник, rectangle, но ще го построя като паралелограм или като успоредник по-точно на български. Сега, ще отида ето тук долу. Спомнете си, че това е материал, тук имам някакъв материал. Поради тази причина ще построя ето така, хоризонтално. И в момента вече този успоредник може да бъде заведен в тази посока. Извинявам се, няма да бъде по този начин, малко ви подлагах. Пак ще бъде тук, пак ще бъде успоредник, само че ето този елемент ще го направя равен с ето тук. Какво ще направя? Тази точка ще е хвана за ето този ръб. Този ръб, ще трябва малко да уразмерявам след секунда, но първо да си да проверя дали всичко е наред. Окей, сега обяснявам какво правят. Де факто този успоредник ще играе ролята на инструмент, с който ще изрежа материал. От тази гледна точка този и този елемент трябва да бъдат, двата са успоредни, но те трябва да бъдат успоредни и на външния ръб. И им казвам да бъдат успоредни. Така. Ето появи се успоредността. Следващия елемент е да окажа някаква дебелина, тъй като си спомням, че тук зададох дебелина 2,5. Явно тук ще трябва да задам по-голяма, в случая ще задам, да кажем, 5 мм. Така. Получих размера и следващото нещо е този мой правоъгълник да загради ето този и този елемент. Тук ще задам някакво разстояние от този ръб до ето този елемент. В случая ще бъде повече визуално. Вие ще трябва да си го проверите. Нека да бъде 2 мм. И следващото нещо, което ще направя, е да задам примерно от ето този ръб до ето този някакъв размер. Ще задам размер, ако искам да бъде коректен, понеже 2,5 ми е дебелината. 5 мм зададох да бъде инструмента ми. Де факто мога да задам 1,25 и тогава ще получа равномерно разпределение на този елемент. Ще затворя скицата и ще се върна в 3D пространството, за да ви покажа какво съм нарисувал. Ето го този контур. Той обаче не е достатъчен, затова ще се върна в скицата. Отново ще я обърна към себе си. Обърнете внимание на тези ми действия. Независимо какво правя, никога не се стремя да работя. Тоест, избягвам да работя в тримерното пространство или да имам изглед към детайла. Сега ще направя една вертикална линия, тъй като ми е необходима, за да направя завъртането. Ето го моя инструмент, ето го и ето е осевата линия, спрямо която ще стане завъртането на операцията. Какво ще направя? Ще отида в Future и ще си избира Revolved Cut. Когато избира Revolved Cut, в случая обаче визуално не се усещат нещата, ще се върна отново в първата опция и ето той ми показва как ще изрежа абсолютно всичко. Даже ще кажа ОК. Когато кажа ОК, обърнете внимание, тъй като изрязах детайла и получих две части, той ме пита кои елементи да пази. В случая да пази всички, които останат, горното и долното, но може да премахна и
някои от тези елементи. Ако се избира Selected Bodies, тогава се отваря таблица, мога да се избира или Body 1, Body 2 или да избира други елементи. Сега, това премахва елементи, но аз ще кажа, че искам да ми запази всички елементи. Ето го моя инструмент, той се завъртя на 360 градуса и изряза абсолютно всичко. В случая обаче аз искам да получа частично прорязване. Затова се връщам в Cut Revolved, завъртянето виждам, че е около Line 9. Той ми казва, че завъртането е blind, той е започвал някъде и свършва някъде. Аз обаче ще си избира опцията Middle Plane. При Middle Plane това означава, че от този контур, обратно на часовника стрелка, и по този контур, т.е. погледнато отгоре, това е по часовника стрелка, това е обратно на часовника стрелка, и някъде ето тук се събират при 360 градуса. Тъй като имам три елемента, бих могъл да отрежа на една трета. За да отрежа на една трета ми трябва 120 градуса. Обаче да не забравяме, че имам нужда да ми остане и малко материал, защото ако отрежа на 120 и след това направя един кръгов масив, ще се окаже, че няма да ми остане материал. От опит съм установил, че това е, може да бъде 115 градуса. Когато избира 115 градуса, ще направя едно отрязване с една трета сегмент, малко по-малко от една трета, като по този начин ще си гарантирам оставането на частичен материал, ето тук. Добре, каква е следващата ми стъпка? Трябва да направя още два такива елемента. Как да ги направя? Дали да не направя нова скица и да завъртя? Не е необходимо. Сега ще ви покажа следващата стъпка за използване. До сега сме използвали помощна геометрия само равнина, когато ви показах как се, се създава буталото на сокоизтисквачката, като имах селекция на равнината топ и след това създадох следващата равнина, която беше на около 102 мм разстояние от топ. Случая, който го правихме, беше надолу. Сега ще ви задам друг случай, друг инструмент. Това е така наречената Axis. По принцип, тук, където имаме референс геометрия, помощна геометрия, или в Insert Reference геометрии, са онези неща, които ни позволяват да създаваме допълнителна геометрия. Какви биват те? Създаване на Plane, Live Selection Plane, т.е. от някакви елементи, които съществуват, да създадем Selection Plane. Да създадем Axis, Координат Систем, Point, Center of Mass. Като Center of Mass, фактически той ще бъде визуализиран Center of Mass, т.е. софтуера ще изчисли къде ви се намира масовия център или центъра на масата и ще ви го визуализира. По този начин бихте могли в някои ситуации, когато правите динамични елементи, да проследявате дали това е окей. В случая, ако избира Center of Mass, той няма да ми го сложи по вертикалната ос, защото материала, който съм отнел, ще измести центъра ми в посока, грубо казано, мое ляво, ваше дясно. Така, Mate Reference, Grid System, Boundary Box, обикновено ние ще ползваме основно Plane, Axis. Може да създадете координатна система, нова координатна система. Тя е в много частни случаи, в смисъл, че ако трябва нещо да се изработи на CNC машина, обикновено CNC машините Z координатата сочи нагоре в SolidWorks и другите програми от този клас, Y е оста, която сочи нагоре от топ. Така че понякога ще ни се налага да правим координатни системи и да указваме на обекта, който експортираме, че стандартната дефолт координатна система е за използване, а ще имаме някаква допълнителна координатна система, която ще се казва координатна система 1.
Така че ние ще използваме основно plane N axis, като съответно при създаването на оси може да използваме няколко метода. Да посочим някаква линия, да посочим две повърхности. Тоест, когато имаме две повърхности, те ще дефинират ос. Ако имаме някаква линия, може да дефинираме по нея ос. По две точки, някакъв цилиндър и точка и някаква повърхност, за да създадем. Тоест, може да се наложи да правим някакви 3D скици, за да си помогнем. В случая, аз ще използвам по цилиндър и ще посоча ето този цилиндър. Ето тук в средата се получи една малка жълта линия, която в следващия момент ще бъде аксис 1 и ще бъде ето тук дървото. Тогава бих могъл да я направя невидима, тъй като не желая да ми прече, но тя ще си остане в дървото и във всеки един момент мога да използвам. В тази ситуация, ако посоча Axis и Cut Revolved, мога да отида в фьючерите, които мога да използвам и да избера Pattern, като съответно ще си избера различен от Linear Pattern. Какво представляват масивите? Linear Pattern ви го показах, когато създавах вентилационните отвори. Това е възможно да създавате в по принцип, в две посоки. Казва се по Х, по Y, но ги вземете, че са относителни, тъй като когато изберете да направите линейен масив, вие ще изберете някакъв ръб, по който ще се движи и той не винаги ще бъде по Х, т.е. може да бъде в някаква друга посока спрямо основните равни и основните оси. Но ще бъде казано Х и Y, за да се ориентирате, че едното е в грубо казано в хоризонтална посока, другото е в вертикална. Но може да го направите по две оси, които са под ъгъл. Имаме Circle Pattern, което е направа на масиви чрез въртене. Масивите чрез въртене са полезни, когато трябва да създадете някакви отвори, които са на еднакво завъртане. Примерно, ако правите някакво зъбно колело, много често се правят улекотяващи отвори. Самите зъби на зъбното колело също могат да се направят с помощта на Circle Pattern. Ако имате да правите някакъв шлицов вал с зъби, които влизат едни в други, не са зъбни колелета, които предават движение, а въпреки шлицовите сглобки също предават движение, само че позволяват радиално преместване на елементите един спрямо друг. Имаме Mirror, имаме Curve Driven Pattern, т.е. някаква скица, която сме направили, по която да стане движението. Sketch Driven Pattern, Table Driven, примерно когато се правят много отвори, има такива машиностроителни детайли, които примерно на една плоча с размер, да кажем 500 на 6 мм, могат да се пробият над 100 отвора и тези отвори не са в някаква зависимост правилна, ами са в различна. Тогава се прави таблица и когато направите таблицата, задавате Х и Y координатите, грубо казано, на повърхността и фактически софтуера ги пробива тези отвори. Колкото реда зададете, толкова отвори ще бъдат пробити. Fill Pattern, запълване на някаква зона и Variable Pattern. Тези са приличат си много последните, ето, изключвайки Table Pattern, другите си приличат и могат да се правят различни отнемания чрез такива матрици. В случая за мен ще бъде важно да използвам Circle Pattern. За Circle Pattern ми трябва самия обект и ос, около която ще стане въртенето. Когато стартирам опцията, той ми казва в момента за въртането около Axis 1. Нека да повторим какво е важното. Axis 1 се различава от някаква линия, осева линия, която сме начертали някъде. По принцип можем да използваме и осева линия, ако тя е видима, бихме могли да я посочим. Тоест, ако аз съм направил, примерно, първата ми скица да е видима, бих могъл да посоча неговата ос. Но аз ви съветвам първо, когато правите оси, да не се съобразявате
с предходните скици, а винаги първата скица да бъде правилно направена, остай да бъде винаги да съвпада с нулевата точка или ако има някакво отместване, то да е строго дефинирано като размер или като някакъв мейт. А вече в следващия момент, когато задаваме за 3D, ще ни е необходимо да имаме axis или някакъв ръб или някаква линия да посочим. Трябва да бъдете много внимателни, аз винаги предпочитам да се дефинирам коректно axis, но това не е задължително. Може и от някаква скица да използвате линия. Само, че трябва да сте сигурни, че е правилно дефинирана. В случая аз съм сигурен, че е правилно дефинирана, тъй като посочих ето този цилиндър. Може да посоча и този цилиндър, и този. Винаги щях да получавам тази ос на това място. В случая важното е да кажем какви опции. Може да бъде с задаване на някакъв space или equal space. В случая имаме опция 5, т.е. по подразбиране той стартира с 5 елемента и казва, че ще ги направи на 360 градуса. Ако аз задам 3 елемента ето тук, при мен ще се получи правилна ситуация. Обърнете внимание, ето го, това ми е първи елемент, втори, трети. Тоест, оригиналният елемент също влиза в броя, който имаме. Бих могъл да задам и някакъв, примерно, instance space. При instance space е броя и съответно градусите, на които се завърта. Понякога ще имате нужда да отрежете само в някакъв тесен сегмент. Примерно от, да кажем, 0 часа до 3 часа. Това са 90 градуса, в рамките на 90 градуса. Тогава вие трябва да сметите, имам 3 детайла, 90 градуса са ми 30. И в тази ситуация тези елементи ще се завъртят на 30 градуса. В нашия случай обаче това няма да сработи, защото ъгълът е много малък. За да бъде правилен, трябва тук да задам 120 градуса. За да получа 3 по 120, 360. Или ако искам да имам 30 градуса, задавам 3 по 30 и получавам 90 градуса, но трябва да съм се сметнал ето тези неща, които ще останат. В случая по-правилното да имам 360 и да имам 3 елемента. И казвам ОК. Получих отрязването. Какъв е обаче недостатъка на това отрязване? Недостатъка е, че ако застана в right plane, сега искам да ви обърна внимание, ще избира отново front plane, за да забележите нещо важно. При front plane, един от елементите ми се получава точно в средата. Забелязвате ли? Това беше изключително търсене. Затова, когато правих в тази страна моя инструмент за изрязване, изрично му оказах, че искам той да отреже в middle plane, т.е. да отреже равномерно двете посоки. Аз можех да се отреже на 120 градуса само в едната посока. Обаче тогава моето ребро нямаше да се окаже в средата, а единия му край щеше да се окаже в средата. И започват проблемите. Не ми е в средата, не мога да го контролирам, ще трябва да си направя някаква ос, трябва да изчисля на колко градуса да се завъртя да отида в средата, примерно на 5 градуса, правене на нови равнини и така нататък. В случая, понеже съм съобразил това нещо и съм отрязал с middle plane, спомнете си, че ви казах, когато не знаете каква опция, къде ще бъде обекта ви, винаги използвайте middle plane. Много помага на следващите стъпки. И най-важното, никога не пречи. Но ако избирате blind, примерно, ето сега ще се върна, за да избира тук blind, не middle plane, а blind. Няма проблем. Изрязването е перфектно. Елементи ми се получават абсолютно по същия начин, но когато погледна във фронт, обърнете внимание, как тези два елемента се разминават. Когато погледна в right, забелязвам, че даже ще посоча фронт. Вижте къде ми е фронт. Това е проблема. В моя случай, понеже казах, че винаги, когато не знам дали ще ми трябва, винаги използвам middle plane. И тогава обърнете внимание, че в момента, когато посоча фронт, той е точно средата, когато погледна към фронт, ето тези два елемента съвпадат един с друг. Окей, но имам проблем с ето този конус. При нас забелязахте, че този конус липсва. Тогава ще си проверя ето тук колко ми е размера.
Аз съм се включил, ето тук имам ето този инструмент, Measure. Той ми казва, че по хикс имам 2,5 мм. Ако ми трябва малко по-голям размер, аз сега ще приема, че 2,5 ми е достатъчен, но ако имам нужда да бъде по-голямо реброто, вместо на 115 ще го направя на 112. Докато размера ми стане малко по-голям на този елемент. Следващото нещо, което ще направя, е да влеза в равнината Front, да стартирам нова скица, тъй като искам да поправя това ребро. Ще се изчертая първото нещо, една осева линия през... Ще хвана пак нулевата, задължително. Origin Point. Само че малко съм мръднал. Sorry, даже съм в грешната равнина. Само да погледна не фронт, а трябва да съм в right, задължително за тази скица трябва да направя в right. Обръщаме, да. Сега съм окей. Стартирам си и с осева линия. Сега, вие ще забележите, че не посягам към инструментите. Аз съм си направил бързи клавиши. По принцип, буквата L по подразбиране е Align. Аз съм си закачил осевата линия на някаква друга буква. Тези от вас, които проявят интерес, ще им кажа как се прави това нещо, но ще забележите, че използвам някакви бързи команди. Осева линия, ето до тук. Защо ползвам осева линия? Защото винаги, когато мога да използвам осева линия, се стремя да го правя. Стартирам си правоъгълник, като ще използвам ето този. Ще отида ето тук долу. Сега обърнете внимание, че аз съм от страната. Реброто ми тук има и едно отиване навън. Освен, че прави конус нагоре, отива и навън. Поради тази причина, аз ще започна ето от тук някъде. Моя правоъгълник. Следващото нещо е да ето този ъгъл да го вдигна и да го сложа ето тук да го залепя. Тъй като аз ще чистя до ето тази зона. Сега, тук малко подминах, но ще направя оразмеряване. Ще хвана тази точка, ще хвана осевата линия и ще кажа, че искам да ми бъде на 2,4. Така ще бъда сигурен, че съм вътре. Тук ще кажа, че желая ето това нещо да ми бъде примерно 3 мм. Малко повече не е проблем. След като съм направил това нещо, използвам Ctrl-A, за да селектирам трите елемента и използвам Mirror. Тъй като имам само една осева линия и един правоъгълник, то този правоъгълник получих огледално копие. И сега да отида в 3D пространство, да ви покажа какво се получи. Ето го. Моя инструмент, с който ще режа, с двата правоъгълника. Как ще стане изрязването? Отивам в Futures. Избирам се Extruded Cut. Той ме пита какво ще режа и аз му казвам, че мога да използвам и опцията Blend и съответно да изляза извън. Ето така. Не е грешно. Но съм възприел тактиката, че когато имам възможност да избера някаква повърхност, примерно в случая ще избера ето тази повърхност, само че обърнете внимание, че той отиде в другата посока, от ето тук ще се обърна. Това означава, че ако съм сбъркал генерално размерите, примерно центрофугата ми не е 124 мм, а примерно 154, няма да се притеснявам, тъй като нещата така съм ги създавал, че променяйки елементи, примерно в първата скица, тя почти няма да сгреши до края. Тоест всичките ми елементи са вързани така, или винаги съм разсъждавал така да ги закача един към друг, към предходния, че да нямам проблеми. В случаят съм убеден за тази, за този детай, тъй като съм го правил многократно, но вие няма как да го в началото да го разберете това нещо. И когато погледнете, имате този елемент. Сега, ако приемем, че имам грешка, не ми е трябвало да бъде 2,5, аз съм искал да бъде 3 мм, какво правя? Връщам се на Revolver Cut, редактирам го, няма да е... Sorry, това е за първият фьючер, sorry. Отивам ето тук. Казвам, че не искам да бъде на 115, искам да бъде на 112. Сега не е хубаво да слагате много малък размер, защото после при рязането може да се подведете.
При 112 ще получа повече материал. Въпреки, че в случая отрязването се остана на толкова, колкото беше, но аз ще избера още един път редактиране на скицата и ще я обърна към себе си. Ще погледна дали имам 3 мм. Имам даже повече от 3 и получих своето право ребро. За да получа тези ребра, т.е. да ги разпространя тези хубави ребра, какво ще направя? Ами този Cut Extrude и този Axis ги хващам отново. Избирам си отново Circle Pattern на 360 градуса. Той помни, че последният ми избор е бил 3 пъти и сега всичките ми елементи са идеални. Какво остана да направя? Ами тук ще трябва по някакъв начин да вградя металната част. И хубаво е да пробия, да създам повърхност, в която ще сложа тази метална част. Какво правя? Ами избирам си равнината фронт, пак фронт. Стартирам си скица. Сега, ако си спомняте, когато правих първото отрязване, ето тук, беше от тази страна. Сега обаче ще го направя от тази страна. Отново ще си премина в този режим с помощните линии. Ще застана ето тук, ще си избира правоъгълника. Ще избира отново този правоъгълник. Сега ще го сложа обаче малко по-надолу. Тази му страна ще бъде хоризонтална, тази после ще я повдигна. Ще кажа, че тук ще имам успоредно с тази, само че сега не хващам. Сега задължително трябва да хвана ръб и ако обърнете внимание, когато отивам тук, се появява един ръб. Хващането на тези ръбове понякога е проблематично, не ми дава да хвана ръб. Ето хвана го. Много е важно да хваните ръб. Сега това е крайен ръб, това е точно ръба, където чертах. Понеже самия детайл има лека конусообразност. Хванах го, ще бъде важно. Това надолу ще слезе визуално, ще го гледам и ще напиша някакъв размер по единица. Да, стигна до този елемент. Тук имам материал, сигурен съм. Дебелината на това нещо ще бъде, ако приемем, че имахме 2,5 дебелина на реброто, това ще го направя 0,5. Не 0, само 0,5. Така, ще задам от тук до ето тази точка, която виждам. Ще задам 1 мм. По този начин поставих елемента точно в средата. Сега трябва да хвана ето този ръб и да го придвижа към горния край. Ето стигнах до тук. Сега ще задам някакъв размер. От тук до тук, отново 1 мм е напълно достатъчен. Приключвам с скицата, въпреки че не трябваше да приключвам, но приключих. Ще ви покажа къде съм. Чертал. Ето е моята скица, тя се намира вътре в реброто. Ще се върна обаче в скицата, тъй като забравих да се направя осевата линия. Независимо, че мога да я направя в 3D пространството, винаги го правя в 2 и хващам някакви точки. Винаги хващам някаква крайна точка. Хващам се този елемент, заставам ето така и се връщам в Revolved Cut. Сега в случая ще направя Revolved Cut на 360 градуса. И казвам ОК. И сега, когато се доближа, ето тук, виждате как съм прорязал целият елемент. Съответно, през всички ребра съм минал и ето тук горе съм направил това прорязване. Последното нещо, което ще направя преди да приключим, ще застана в Front Plane. Ще го завъртя към нас и ще направя ето този частичен Section View. Винаги може да го използвате, т.е. с няколко възможности Section View. Когато го изберете, може да задавате различни елементи, да се предвижвате от повърхността, която сте избрали. В случая аз обаче ще използвам фронт и фактически ще използвам това отрязване Section View, за да огледам дали нещата са ми окей. Ето тук
И тук виждам прореза и ето тук. Сега ако се върна и отново стартирам този елемент, бих могъл да използвам Section View, примерно да вървя назад през 10 мм и да гледам дали съм направил добър канал. Направил съм хубав канал, отказвам се от Section View, всичко е наред. Да запиша моя детайл, ще напиша Body CF Centrifuga. Мисля, че това е достатъчно. Записах.